ще да тръгна за морето. Нещо ми говори спукано гърнето. Видях я само как с ръка ми метна на кучето на Павло, в лампата му светна. Не знам защо, притеснява се момчето. Айде да ме вземете и мене на морето. Тя беше момиче от фолклора, яко. Дори Лили Иванова ще вика како. Срамна болест имат даже птичките. Тя не се срамува, горда е с всичките. Много важно, че минава в промоция. За 5 лева ти докарва лекарска емоция. Преди мене спирали се 20 коли. Касови бележки не издаваш ли? Не съм врач, към услугата познали. Дай да я наричаме Роберто Кавали. Ще отида, ще взема една за три и да ме прибереш за два. Е, за два тема не мога да те прибера. Е, за колко нали си на тънката? Има на тънката, ама само тук връзкото до центъра, примерно, ако искаш пак до тук, няма да излезе това. Колко ще излезе? 2,50. Добре, три, айде. Не знам къде има просто тук. Не кажа, ви сте в заведение. Ми, там съм чувала, да. В Министерството на финанси няма ли нещо? На Ботев има. На Ботев? Да, при Министерството. При Министерството. На Петик ще има там. Какви има там? На кой, на кой тротуар? Там ляво, дясно? И на двата. И на двата. Кватери, кватери, кватери.
50. Сигурно 5 на 10, 20. Не, сигурно ти не знаеш. Не си ли говорил? Не. Не си говорил там. Погодай ще. Свирка е така нататък, 50-100. А така нататък какво включва? Задна на пръв. Задна. Задна ножец. Може ли му ретеш, тук сега тръгвам. А дясно да пите, защото не съм. Тук е наобратно. От тук е наобратно, да. Коситано, знаете ли? Коситано, чува се. Вие да не сте братко на постоянно. Ти ли платиш или клати баса? Ега ти номера в еднавата таса. Скраки цък на лампата в купето. Опа, не си ли на съседката детето? Не стояхме ли в училище чин до чин? Върни ресто да си купе токсициклин. Утре щом се видим по кварталните спирки. Да забравим за крепътните ски. Слушай. Кабалите колко са? 15, свирка 36. 15, свирка 36? Да. Ще може ли по-ниско на свирка? Не. На кабал? Кул? Малък кабал? 15. Няма 15? По... Да, му оставаш доволен. 15 оставам доволен? Да. Твърдо 15? Да. 10 лева? Не. Просто без така? Не, не. Твърдо ти казвам 15 навсякъде. Толкова, ако желаете, аз не карам никой на пила.